Здравейте, в този видеоклип ще ви представя една къща, която направих в Майнкрафт. Така, ето я. Погледнато отгоре, отстрани. Това е задната и част. Не защото да е толкова красива, нали, отзад. Просто отпред да изглежда добре. И да си има... Чакайте само малко. Да. Така да си има балкони, покрива да изглежда хубаво и така нататък. Така, нека влезнем да я покажа отвътре. Така. Вземе така. Опа, не искам. Хайде. Ето. Влизаме. Вътре. Това е вътре. Ето. Имам цвети. Направил съм си диван. Само че не мога да седна на него. Кутии. Общо взето си има всичко, което е нужно на една къща. А ако се чудите къде ще спим, на дивана. Купил съм от новите модели. Така. Нека излезем на един от двата балкона. Направил съм доста големи и да изглеждат добре с това. Не да се минава. Минава се всъщност, но нека, то няма да отвържи това. Да ви кажем, ето имам си масичка. Ако дойдат приятели, да има къде да пинем по една бира. Това е една вълко. Другия е почти същия е всъщност. Те са еднакви и по големина. Всъщност другия е малко по-голям. Но горе-долу са еднакви по вид. Ето както се виждате двата по един и същ начин. Това е домът ми. Его. Само да ви кажа нещо. Ако преди малко показах отзад, видяхте тези факли. Ако се чудите къде отиват, къде водят по-точно, те водят до едно място, което ще ви покажа в следващия си видеоклип. Доста интересно е. Няма се да го гледате и него. И това беше от този видеоклип. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да гледате и следващите ми видеоклипове.